Господ, който умря за теб и за мен на кръста. Когато аз влязах в църквата, нямах нищо в себе си. Аз чета Библията. Чета всеки ден Библията. Когато аз не чета Библията, аз съм празен. Казвам, Господи, какво да говоря за Твоят народ? Дай ми Слово Ти от небето, Ти ми откривай. Тогава Словото дойде за преобразяването. И на 8-я ден пише, ако искате да го прочета, но тъй като времето напрегна, не знам какво време разполагате, брати и сестри, защото ние трябва да се съобразяваме и с времето. Тогава Словото дойде към мене за преобразяването. На 8-я ден взе Петър, Йоан и Яков. Те трябваше да се качат на планината с Господа. Но в това време Исус тръгне към тази планина. Петър и Яков и Йоан, оставете децата, брати и сестри, не се съобразявайте с деца. Аз ги обичам и при мен има такива деца. Тогава Бог Отец изпрати Мойсей и Илия да говорят за смъртта на Христос. Че Той, Господ Исус Христос, трябва да влезе в градът Ерусалим, за да бъде разпнат за теб и за мен. Докато разговаряха, гледаме една картина, как учениците му заспаха. Днеска не се съобразявайте, брати и сестри, с децата. Мир, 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 нека да има мир в сърцето ви. Нека да има търпение в сърцето ви. Защото мирът е много ценно нещо в нас. Ако живее мирът в нас, това означава, че Христос е в нас. Ако имаме търпение, това означава, че плодовете на Святия Дух в нас. Нека да се молим за плодовете на Святия Дух. Днеска църквата, че ли няма плодовете на Святия Дух? Не само тук. Цяла България така, брати. Сърцето ме боли. Знаете ли? Не е моето сърце човешкото, а Божието сърце. Защото преди малко чухме едно слово, което говореше за невястата. Как Христос днеска Той изстрада. И неговите сълзи няма да спрат, докато не си я вземе през себе си. Той се моли. Той ходатайства за нас. Той се моли за мен и за теб пред Отца. Изисквани. Защото понякога ние наскърбяваме Святия Дух. И онзи, който наскърбява Утешителя, той ще бъде виновен за грях. Разберете го. Но Бог, Исус Христос, ходатайства и се моли точно за тези неща. Заради нашите слабости продължаваме да ги имаме, докато сме живи на тази земя. Докато Господ не отнеме. Гледаме една картина тук, как Петър, Йоан и Яков заспаха. Днеска служители църквата на Господа спи понякога. Тя духовно спи. Но Бог е силен и могъщ да преобрази нея с присъствието си. Тогава, след като това слово дойде към мене, брати и сестри, знаете ли какво слово дойде? Имате чудесен пастор, аз се възхищавам на този мъж. Много благороден мъж, голямо сърце има за Господа. Защото видях в този мъж божествената любов и обича Господ от цялото сърце, цялата си душа. Днеска много рядко има пастори такива, разберете го. Казвам ви от опит. Много пастори нямат такава любов в сърцето. Да обичат хората си. Не, те властват над тях. Те командири са станали. Не са станали слуги. А Исус Христос дойде слуга, стана на учениците си. Той изми нозете Всевишния Бог, брати и сестри. Какво чудо направи? Това е за мен чудо, ако за вас не е за мен чудо. Всевишния Бог, който днеска и продължават ангелите, серафимите, херофимите да му казват: свят си, Господи! Той е дошъл при Петър и му изми нозете. Разбирате ли какво смирение Господ направи? Трябва лидерите точно това да притежават в себе си. Тогава Бог ми
дава друго слово към вас, към църквата ви. Народът на Израил следваше облакът. И този облак, където стоеше и народа стоеше. Аз вярвам в това слово, че Бог ще ви води в правилните места.